Днес идваме от другата страна на полуостров. Метагици и Пиргадикия. Да, Метагици и Пиргадикия, от друга страна на полуостров Ситония. И защо? Идваме за едно по-добро бъдеще за нашите деца. Лична кауза. Смятам, че време е хората да се събудят и да почнат наистина да гласуват за някаква промяна. И общо заето за това и аз днес съм тук. За повечето хора може да е хабене, на време за мен не. Аз искам да остана в България, бил съм в чужбина, после се прибрах. И не ми харесва това, което чува България. Знам, че България наистина може много повече, без да искам да агитирам за някоя партия, само да кажа. ...45 секунди е средното време, при което хората гласуват. Чудесна организация. Чудесен, прекрасен ден. Аз съм много щастлив. Мотивиране в правото да има, че имаме избор и трябва да си го кажем какво искаме. Не можем да оставим всичко да се решава от други хора. Ние трябва да участваме.